Задържаха 24-ма мигранти Кревидин. Чужденците са афганистански граждани и са били превозвани с товарен бус. Заловени са и трафикантите, които са били подсигурили с две пилотни коли. И четиримата са български граждани на възраст от 32 до 46 години. Всичко се случило вчера рано сутринта в град Димово, на около 30 км от граничната зона. Бусът се оказал собственост на търговско дружество и не е бил предназначен за превоз на хора. По случай е образувано досъдебно производство и тече Престъплението е извършено по начин, опасен за живота на мигрантите, съобщават от районната прокуратура във Видин. Трафикантите са привлечени в качеството на обвиняеми и предстои да бъдат взети мерки за неотклонение, задържане под стража спрямо тях.